احنا رجالك بشار وهي كلمتنا منحكيها، تشرح عمرات نهار وهيدي الله الحاميها. احنا رجالك بشار وهي كلمتنا منحكيها، تشرح عمرات نهار وهيدي الله الحاميها. Днес гост на предаването ни ще бъде господин Маджед Ал-Зейтон, системен администратор на Фейсбук групата Честни сирийци в България, компютърен инженер, който 10 години живее в България и говори български с много приятен акцент. Той ще ни разкаже как честните сирийци също се борят и тук и в родината си за отстояване на независимостта й. В студиото вече, както ви казах, е господин Маджед Ал-Зейтон, системен администратор на групата Честни сирийци в България, компютърен инженер. Моя гост пожела да започне своето представяне с една много красива песен, писмо от сирийския народ до всички държави, които нападнаха Сирия и искат да я разграбят и разкъсат. Нека да пуснем тази разкошна песен. والنص التاني اللي بقلبي كل كلمة بتحمل غصة. كنا عايشين بأمان ببلد لكل الأديان، كنا عايشين بأمان ببلد لكل الأديان. لحظة اغتالوا السلام زوروا كل الأعلام، لحظة اغتالوا السلام زوروا كل الأعلام. سوريا اللي ما بتنكسر، سوريا اللي بتنتصر، سوريا اللي ما بتنكسر، سوريا اللي بتنتصر. Until their hearts become senseless, every nation you have your measure, because you are frozen sky. We must build our future and get what we are looking for. May the time with us together show you how the freedom is free. We are people who can't be based, none can teach us our liberty. Can't forget our past, live the present. We will make our future. Господин Ал-Зейтон, първият ми въпрос към вас е: виждам, че сте с сирийското знаме и тениска с лика на президента доктор Башар Асад. Не ви ли е страх? Те казаха в това видео с войника, че всеки, който е лоялен. Не, истината не ми е страх. Значи, ние сме хора с истината, с реформите, с правителството в Сирия. Да. Подкрепяме доктор Башар Асад, тъй като виждаме в него добро бъдеще на Сирия. Да. Значи, аз заслагам тази снимка, както виждате, и много хора ме питат този въпрос. Да. Значи, за мен
доктор Башар Асад, президента доктор Башар Асад е символа на събратовление в арабския свят. Символа на демокрацията, символа на развитието, символа на съветската държава. На светската държава. Да. Сирийското знаме, слагам го и ще продължавам да го слагам. По една единствена причина, че сирийското знаме всички го знаят и цял свят го знае, но виждаме така самонаричащите опозиция скарат някакво друго знаме. Да. За мен е срамота това да го направят, тъй като техното знаме, където го скарат, и много хора не го знаят, това е знамето на окупация на Сирия. Значи, това е знаме... Те се признават, така да се каже, какви намерения имат. Абсолютно. Това е знамето, което Франция, през окупирането на Сирия, тя го измисли на Сирия. И аз не мога да разбера как имат тая сила. Да. Къде им националното чувство. Има тая наглост. Има тая наглост. Поне пред сирийския народ. Сега международният народ не знае историята на това знаме, но сирийският народ от малките деца до нашите стари хора знаят каква е историята на това знаме. Аз се очудвам тая наглост, къде я събрах. Разбирам. Нека да пуснем телефона за зрителите. Аз зная обаче, че в предварителния разговор разбрах, че вашата кола е била запалена и опожарена. Затова ви питам, не ви ли е страх? Защото те сега ви палят колата. Знае ли човек какво утре могат да направят? Какво прави българската полиция? Тя трябва да ви пази. Така, първо искам да изразя моето и на честни сиристи в България нашето съболезнование към близките на всички жертви от сирийската армия и цивилния народ заради атаките на терористите. Сега, по отношение на страх. Не ми е страх. Значи, тези хора, където умират в момента в Сирия, по никакъв начин не са по-ефтини от мен. Това ви прави чест. Значи, аз съм в България, живея по някакъв начин в мир, тъй като няма проблеми в България. Наистина, нашето чувство, нашето сърце, нашите мисли не падат или не се отдалечават от Сирия. Но просто трябва борба. Ние имаме за какво да се бориме. Не искаме да се връщаме в 7 век. Искаме да продължаваме напред и нещата да е напред. Разбирам. Аз забелязах това лято, че такива групи, ще ги наричам честни сирийци в Европа, има на много други места. Имаше в Германия митинг в подкрепа на Башар Асад. Бога ми, един цял площад се покри с хора. Официалните данни бяха, че са били 1000 души. Аз като ги броя по 3-4 души или двама дори на квадратен метър, получавам повече от 2000 души. Имате ли връзка помежду си? Хората, сирийците в Европа, които поддържат правителството? И какво правите? Да, лично аз имам връзка с всички в Европа, или поне с администраторите на националните и честните сирийци в Европа. Поддържам контакт с тях постоянно. Той не е само Германия. Той преди 2 седмици имаше в Швейцария. Имаше 12 хиляди човека на шествие в подкрепа на сирийското правителство, сирийския народ и президента доктор Башар Асад. Значи имаше в Румъния, нашата съседка, имаше в Берлин, имаше в Лондон, имаше в Бостон, в Америка, имаше в Вашингтон, в Ню Йорк. До медиите. Тези неща, медийната манипулация е голяма. Да, аз първо да ви попитам все пак колко е групата честни сирийци в България. Значи групата на реалност, нали, на реалност е много. Значи мога да кажа приблизително около 80-85% от сирийците, пребиваващи в България. Сега във Фейсбук страница малко по-малко, тъй като тая страница е набравена да може да стигне гласа на сирийският народ в Сирия към българският народ. Значи там около 500 човека сме в страницата, в което повечето са българи. И ние държим да има повече българи и да превеждаме новините, да може българският народ да
получи реалността и новините за Сирия. И да можем по някакъв начин, ако успеем да покажем манипулацията на медиите. Аз разбирам, аз от вас всъщност единствено мога да черпя информация, тъй като затъмнението, медийното, както на действията, на природата, на социалния и всякакъв друг происход на тези бунтовници се крие. Аз от вас научих, например, че те са опожарили преди броени дни един манастир, който е седалище на сирийската метрополия. Нека да го покажем, колеги. Ето го манастира, опожарен. И пак от вас научих, че... Това е метрополията в град Хомс. Да. Преди няколко дена беше обожарен, но искам едно да припомня, че преди да бъде обожарен, преди около 2 седмици, същият манастир беше разрушен и бомбардиран отвътре. Но явно радикалните мусулмани и терористите не им стига да го бомбардират и да го разрушат и решиха да го обожарят. Ясно. Разбирам също, че имаме зрител. Ало? Да, заповядайте, зрителю. Добър ден, искам да питам вас и госта каква е позицията, понеже разнопосочни мнения се чуват на Русия по въпроса и доколко тя е склонна да защити светското управление на Башар Асад. Значи, позицията на Русия до сега поне и мисля, че няма да се промени. Значи много хора разчитаха, че Русия ще смени позицията, както в Сърбия, както в Косово, но господин президент Владимир Путин пред Дума заяви, че Русия 96-та година, Русия и Елцин, а не Русия 2012 година. Да. Значи те подкрепят истината сирийския народ. Значи много хора казват, че подкрепят режима на Башар Асад, така нататък. Това е... Не знам докъде е вярно, но заявиха и преди няколко дена заместник министър-председател на Русия и външния министър на Русия, господин Лаваров, заяви, ние не подкрепяме президента Башар Асад заради самия него. Да. Ние го подкрепяме, защото виждаме, че сирийският народ го подкрепа, а ние сме с народите. Не сме с терористи. Да, разбирам. Нов зрител имаме, заповядайте. Добър ден. Добър ден. Добър ден, честит празник на вас и събавя учения на вашия гост. Благодарим. Искам да го подкрепя и да го питам откъде могат да си вземем такива фанелки и ние. Значи тези фанелки не ги доставяха от Сирия. С най-голямата чест бил съм дал в момента, където го учим още. Значи този въпрос е ми зададен над 500 пъти във Фейсбук страница. Влизат ми на чат хора, които наистина не ги познавам, пишат и викат, искаме такива фанелки или такива шалове. И аз съм им обяснил. Поръчахте ли да донесат? Поръчахме. Но в момента, където получиме, ще бъдат раздадени на българския народ. Разбирам. Аз искам, понеже говорим за фалшификации, фалшива информация, ще ви задам един въпрос, може би малко неприятен. Забелязвам в българските медии един човек, някой си Яхия Шарбати. Да, той е бивш председател на Сирийската асоциация в Сирия, в България. Да, как става това с... Значи, господин Яхия Шарбати беше до месец юни председател на асоциацията. Истината, че зазна той преди една седмица в BTV и в Нова телевизия и заяви неговото отцепане от така, че се заклеймява режим. Значи аз имам тук едно доказателство, може да го показвам, само че за жалост е на арабски език. Няма да разберем, но просто няма да разберете, но не е печата на асоциацията в него. Значи неговото заявление пред сирийския посланник, господин Салах Сукар, че изтегли и пуска оставката от председателството на Сирийската асоциация. А той подал оставката? Оставката още на 27.6.2012. А той заявява, че още е председател на асоциация и се отцепи през август месец.
Ясно. А Той оставката дадена... той не е председател на ОСС. Той не е председател. Да, имаме зрител. Ало? Да, заповядайте. Искам да го питам на тебе, кой ти плаща да говориш тия лъжи. И знам сигурно Путин. Добре, следващия зрител, моля. Ако имаме такъв. Така, аз, когато става дума за фалшификации, вие сега ми давате идея, неуважаеми господини, искам да ви покажа само две от фалшификациите. Не мислех да не ги показвам, но ме предизвикахте. Колеги, нека да пуснем фалшификацията с бебетата в Египет. Значи, случай е такъв. Преди около година и нещо, в Египет един журналист прави журналистическо разследване и констатира, че в един майчин дом бебетата са сложени в едно кошче да спят заедно и това е едно неглижиране на тяхното здраве, това е едно нехайство от страна на обслужващия персонал, на медицинския персонал. Минава година и половина, това е в Египет. Минава година и половина и същата снимка се появява на сайта на тъй наречената сирийска опозиция с един надпис, който пише, че тези бебенца, пази Боже, са убити от правителството. Сега, имаше такава снимка преди месец и половина, пак, един британски журналист, тогава изревано умряло. Дават едно дете сред примерно 50 или 60 ковчега, как плаче. Те го публикуват и пишат, че това е детенце на бунтовник или там от бунтовническите среди, от опозицията, което оплаква сирийците, убити от Башар Асад. Изрева един колега, фоторепортер на умряло, и каза, това е моя снимка от Ирак от 2003 година. И BBC се извини. Съжалявам. Ще ви покажа още една фалшификация с хеликоптера. Колеги, може ли хеликоптера свален в Афганистан? Ето, един хеликоптер преди 2 години или 4 е свален в Афганистан, то се вижда, пише на в съответното издание. Същата снимка се появява на сайта на сирийската опозиция с текст към нея, според който сирийските бунтовници са свалили хеликоптер на Башар Асад. А той е свален в Афганистан преди 3 години. Никой не ми плаща и не е необходимо да ми плащат, за да казвам истината. Аз, разбира се, знае, че няма да ви убедя. Това е някой от вашите... Знаете ли какво искам да ви попитам? Нека пък аз да избързам. Преди известно време, преди около 2 месеца, след атентата в Сарафово, получих писмо от читател, който иронизираше изявлението на Бойко Борисов, че нас, терористите, няма да ни нападнат, защото на всяки ъгъл има дюнер. И получих писмо на човек, който твърди, че знае там в Бургас и вътре в нещата, че дюнерджиите в България са повечето радикални ислямисти и привърженици на бунтовниците. Вашето впечатление какво е? Сега, честно казано, аз всичките дюнерджии не ги познавам, нали, много добре. Но моето лично мнение, сега говоря вече като Межед Алзайтун, не като честни сирийци в България или Фейсбук страницата. Има радикален ислам. Да. И службите го знаят. Много добре го знаят. За съжаление ще направят. Както направиха в моята кола, когато се изгори. 4 месеца до сега полицията дойде вечерта с пожарната, с експертиза, писаха, че е обожорена умишлено и сепвано бензин, тъй като намериха бензин до колата. До сега не ме питаха, не ме извикаха да взимат моето мнение, дали съм нямал в някой. Случая как стана. Обаждам се на 7 районо, тъй като на следователя имам телефона. Моля ви се, не ми вдига телефона. Ясно. Не ми вдига телефона. Той може би знае кой ви е подпалил колата. Отивам в 7 район. Здравейте. Здравейте. Не знам вашия човек дали е християн или мюсюлманин. Всъщност толкова въобще няма значение. Аз мога да си извадя изводи само от това, което се случва и сме свидетели да виждаме в България. Какво мисли вашия гост за излизането извън джамията и поклонението в петък на тротуара, което пречи на хората да се качат на трамвая? Някъде в друга страна такава толерантност той познава ли и културно и възпитано ли е да се пречи на другия народ да си върши работата? Значи, който иска да се помоли, той ще влезе тихо и кротко в джамията. Няма да вади нож. И тая сирийска общност от честни сирийци, които е в България,
тя по какъв начин помогна да се разобличат тия, които посягаха с ножове и не знам какво си, на един протест, който искаше да им каже: ние не ви пречим и вие не ни пречете с високоговорителите и не излизайте с пилинчетата на тротуара. Ние ви даваме в нашата държава свободно да живеете, да търгувате и получаваме удари и ножове. Господин Алзейтон, християнин или мюсюлманин сте? Значи ние сме в Сирия, не сме свикнали да говорим, нали, да се делите. Да се делиме. Ние се определяме като сирийския народ. Никога не сме имали някаква такава, нали, даже това, където става от радикалите в момента, от радикалния ислам, който влизна в Сирия, е чуждо на сирийския народ. И затова сирийския народ, като видя толкова убийства, повече се превържи към доктор Башар ал-Асад, от страх от радикалите. Той е включително и самите мусулмани. Даже по-точно и самите сунити се превържиха към доктор Башар ал-Асад, президента, от страх от радикалните. Сега по отношението на джамията. Когато стана тая история, да отговарям, честни сирийци като група в Фейсбук нямаше ги. Да. Не, оставете това. Второ, никой не дойде до нас да каже, че какво може да помогнете. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Благодаря ви много за вниманието. Пишете ни. Очаквам вашите препоръки. До следващата събота в Окото на бурята.